Сега при мен вече е Марина Стоименова. Плюс-минус продължава по Нова и Радио Нова Нюз. Здравей, Марина. Здравей. Сега ще ни пренесеш на изток, като ще приплетеш технологичният напредък с геополитическите предизвикателства, нали така? По-скоро ще ни пренеса в бъдещето, в близкото бъдеще. Всички сме чували за така наречената 5G мрежа, която идва с все по-шумни стъпки. Но за хората, които само са чували и не знаят точно какво представлява, да дадем няколко много елементарни примера. Например, 10 пълнометражни филма ще можем да сваляме за секунда. Можеш да си го представиш. Не. Освен това, филми не свалям. Това е заради тази свръхбърза мрежа, която е доста по-бърза от 4G-то, което ползваме в момента. От тази мрежа ще зависи бъдещето ни в много сфери. Така наречените умни къщи. Представи си хирурзи, които оперират от хиляди километри разстояние през мрежата виртуално. Също така си представи автономни коли. Коли и автобуси, които няма да имат нужда от шофьори. Ще се придвижват сами. Изобщо едно бъдеще, което честно ти кажа, мен малко ме плаши. Прави ме, ако греша, но не е ли точно тази технология в основата на големите препирни между Съединените американски щати и Китай? И не само. Част от тях официално се води целият технологически подем, който направи Китай, така враг номер едно на Съединените щати. Но да, война, грубо казано, има и за 5G мрежата, защото Съединените щати искат да бъдат пионери. Всъщност, компанията, която развива тази 5G технология, е ябълката на раздора. Тя в момента е обект на изключително големи атаки от страна на западни правителства. Основните обвинения са, че има връзка с Китайската комунистическа партия, нещо, което тази компания отрича да е вярно. Но така тихата война е вече все по-явна. Взе именно интервю от CEO-то на компанията. Да, той е вице-президент. Изпълнителен директор, да. Вице-президент, да. Един от шефовете на тази компания. Изключително трудно е да се разговаря с такъв човек. Трябва особено да ти кажа. За геополитика. За геополитика стана ли въпрос? Стана много трудно. Той в интерес на истината не искаше много да говори за това. Предполагам, защото са много дипломатични и не искат да задълбават и задълбочават този конфликт. Но интервюто беше интересно. Нека да видим какво си говорихме. Смартфони, лаптопи, приложения, които мислят вместо нас. Камери, пиксели, цветове и снимки. Световните технологични гиганти се надпреварват за вниманието на нас, потребителите. Защото знаят, че 21 век се побира в ръцете ни. Гледаме го, коментираме го, снимаме го и го живеем през все по-лъскави и по-модерни технологични джаджети. Конкуренцията обаче отдавна е война. В началото беше тиха, сега все по-шумно света говори за нея. И целта далеч не е по-модерния модел телефон или лаптоп. We cannot ensure the defense of the West if our allies grow dependent on the East. Докато за нас това е просто битка между конкуренти за по-добрия продукт, за много правителства се превърна в геополитика с опасни измерения. Всички сме чували за високоскоростната мрежа 5G. До толкова, че да си представим бъдещето на градския транспорт и автомобилите без шофьори, контролирани от свръхбърза интернет мрежа. А ние просто ще се возим. Или гениалните хирурзи, които оперират дистанционно от хиляди километри разстояние. Преди 10 години всичко това беше част от научно-фантастичните книги. Днес е на 2 години разстояние. Гиганта, който държи тайната на технологичната революция в ръцете си, е китайска компания. И се превърна в ябълката на раздора между други два гиганта, но на геополитическата сцена – Съединените щати и Китай. Срещнахме се с вице-президента на потребителското звено на компанията Тони Ронг на европейска почва в Барселона. Mr. Ronk, do you have an explanation? Господин Ронг, имате ли обяснение за себе си? Защо толкова много правителства се страхуват от 5G мрежата? В интерес на истината не знам истинската причина. Самата технология означава пето поколение мрежи. Всички услуги, които споменахте, трябва и може да бъдат зависими от технологията. Защото тя ще осигурява много по-бърза скорост. По-високата скорост означава по-малко необходимо време и може да бъдат осигурени много повече услуги, от които светът се нуждае. Света обаче настръхна. Първи се вдигнаха Съединените щати. Президента Доналд Тръмп и хората му обвиниха китайската компания в скрит-шпионаж, ако тяхната 5G технология види бял свят. Последваха ги Япония, Австралия, Нова Зеландия. Тревога изразиха и в Европа, макар стария континент да изглежда иначе гостоприемен към технологичния Китай. Трябва да се тревожим относно тези компании, заради риска, който те представляват за индустрията и сигурността на общността.
Думите са на заместник-председателя на Европейската комисия Андрус Ансип. Мотивите за страховете на Америка и останалите държави. Технологията ще може да контролира бита ни, електричеството, водоснабдяването, автомобилите ни. Обвиненията, компанията, която го прави, е свързана с Китайската комунистическа партия, защото създателя й, Жън Джанфей, е бивш инженер от Китайската народно-освободителна армия. Корпорацията обаче отрича да има общо с китайското правителство. Ние сме 100% частна компания. Въпросът с 5G е свързан само с технологията и няма никакви доказателства за останалите обвинения. Има нужда от честен бизнес за обикалящата ни среда. Въпреки гаранциите на компанията, че е изцяло частна, опасенията на Съединените щати, поне официалните такива, са, че световния и търговския ред ще бъдат подменени. Новите технологии може да не бъдат използвани само за добри цели, а китайската компания ще разполага с данните на огромна част от потребителите по света. Следователно, с тях ще разполага китайското правителство. Нашата технология е водеща в цялата индустрия и ние сме единствените, които могат да осигурят решение. Но мисля, че ако всички компании бъдат поставени в ситуация на истинска конкуренция, ще има повече резултати, отколкото само да се обвиняваме. Обвиненията към американците пък са, че просто не са били подготвени на време за появата на технологията и не искат някой друг да е пионер, което отчасти се потвърждава и от призивите на президента Доналд Тръмп в Съединените щати да напреднат в разработването на технологията и да изпреварят китайците. Нещо повече, Тръмп скочи много напред в бъдещето. Искам 5G, даже 6G технология в Съединените щати, възможно най-скоро. Американските компании трябва да засилят опитите си или ще изостанат. Няма причина да сме изоставащи. Но 6G технология на практика не съществува. Мислите ли, че може да има състезание? Американците май не са съвсем готови да развият 5G мрежата. Мисля, че е съвсем нормално. Ние сме лидерите и искаме да осигурим технологията за нашите потребители. До изход с обща полза, смятат в компанията, ще стигнат и Съединените щати, и Китай в търговската война, която започна между тях преди месеци. Тогава, подразнени от технологичния подем, американците започнаха войната. Това заплаши финансовите пазари и ръста на световната икономика, но отвори по-широко вратите на Китай и китайските стоки към Европа. Някои анализатори предричат, че това може да изправи света пред трета световна война. Мислите ли, че развитието на технологиите може да ни изправи пред такъв проблем? Разбира се, че не. Технологиите служат. Ние може да повишим качеството на живот на хората. Това е нашата мисия. Но пък сме изправени пред четвърта технологична революция. Как ще изглежда бъдещето и кой ще диктува? Вярваме, че в бъдещето всичко ще бъде свързано и ние ще осигуряваме тези връзки. Ние трябва да развиваме тази връзка, да подобряваме живота на хората и да повишаваме качеството на живота им. Надяваме се, че и тук двете държави ще излязат от ситуацията с взаимна изгода. Не само за правителствата, но и за всички компании. Надявам се, че ще може да играем честно на пазара и че ще може да стигаме до потребителите равноправно. В бъдещето искаме да инвестираме много повече в Европа, а това включва и България. Защо Европа е толкова важна? Защото европейците са много по-гостоприемни към нас. Конкуренцията тук е много по-честна. След китайския пазар Европа е изключително важна. А България съвсем не е в периферията на китайския поглед. България е много важна в нашето портфолио. Защото Европа е пазар на фрагментите, особено в страните от Европейския съюз. А ние уважаваме и тачим всички бизнес възможности. Така че България е много, много важна за нас. България обаче за сега е далеч от технологичната революция, която неизменно ще настъпи, независимо докъде ще стигне напрежението между Америка и Китай. Народна почва, прогнозите за готовност за 5G технологията не са оптимистични. За китайският технологичен гигант обаче бъдещето е близо и за нас. В близко бъдеще страната ви ще бъде готова за тази технология. 2020 година е прогнозата за свят на автономни коли и лекари без граници. За България ще трябва още малко. We'll be right back.